Ами господа, как ще продавате на БНР филма под прикритие толкова много, че аз вчера станах свидетел? Я с тези лупи още е малко, какво ще стане? Много актьори станахте горе в Бояна. То, Бояна са пръсна навсякъде. Вие всеки ще продадете по този начин, ще изнудвате. И вие останалите филми ще продавате от киното. Вижте сега, като е частно, пък е държавно. Сега държавата има един принцип. Пък ако имат принцип, там има интерес. Иначе, ако изкарате някой лет, да справите майтап, по този начин как? Бико сте чули, сте чули, като нямате правилните слушалки за 200, за правилната сума, какво ва направя? Аз няма да слушам. Всичко добро. Аз слушам от социалното, от 2 евро, 4 евро, 6 евро, 5 евро нагоре. И долари, и паунди нагоре, лева нагоре, спрямо йените. Това, какво да правим? Не е лесно. Всичко добро.